Така, имаме 3 стотинки. Който е с 10 стотинки е импостър. Играем Among Us. Избери си стотинка. 1, 2 или 3. Да. То път никой да не гледа, така ще правиме. Ти? 1, 2 или 2. Едно. Просто си ми го дай на мене, то ще на едно. Аз знам кой импостър от сега. Да, така. Той това го каза, може, той е импостър. Да, верно. Той има шампионска лига там отгоре, само да питам, не лъжа. Да, има някакво топия. Това винето е качи. Вине, ако го гледаш това, те го иска се жените. Много е, то пак май да не ема. Аз знам кой е. Аз знам какво. И аз знам кой е. Тело. Ето и видеото ще видят, че е Тело, аз знам. Сашо е. И във видеото аз знам кой е. Аз знам, Сашо. Пет само трябва на Сашо. Кой да при мене, бе? Този път няма как дори да го настроя. Нищо, ела ти кажа. Не, той! Убит! Сега трябва да убиеш и него. Само ти държа, Сашо, бе, бе! Абе, това няма как да го навия, бе, брат. Давай! Them is born with autism. They're just autism. Look at this word. Say something to raise up the house. Suck my cock. Тело, я си пипни връзките. You got a good boy. Заклевам се, че няма. Брат, заклевам се, че няма, ти го кажа, аре. Ти къде си отишляла? Ако миеш предадат си good boy. Нямаш ли да си good boy, нега? Good boy. Който има сиванцук и сив... Ето и тия глупаци върнаха се от трипа. Ма бе, ти му само държа